Искам да кажа, че и аз на митингите, организирани от Павел, съм чувал много екстремистски изявления. Например, национализация, власт на народа и приватизатор. Не, на твоите митинги миналата вечер аз чух двама възрастни хора, които казаха така: не се притеснявайте, лумпени въобще няма да ни трябват, ние отиваме на избори. Така ли е, Павел? Отива ли твоята партия на избори? Не. Значи ние не ти трябваме, до сега бяхме използвани. Така ще ни гониш, като ни заливаш с кафе. Така ли ще нагониш? Така ли ще? Не. Това говорят на твоите митинги. Така, нека да направим диспут, да видим защо заливаш хората с кафе. Не обръщай толкова внимание на това. Сега, ние дигаме българския спорт и искаме да сме единни. Абе, остави го, това е народа чака. Казвам и аз съм едно. Човекът, който заляхте с кафе, а който ви чува, монархия или република, и изобщо забравихте, че хората се борят за хлеба си. И това са едни бизнесмени с 400 глави до Павеле, няма да излъчват. Това са една група на бизнеса, които на всяка цена държат да разделят. Съединение. Да. Ето, ще ви покажа. Хората няма какво да ядат, те са тръгнали да си правят сметката как ще вземат от заема от Европейската банка. И това им е единствената. Ето.